знаме. Ходо! Марш! Аз съм много хора на много места. Аз съм Сократ, вдъхновяваш младежите на Атина да откриват нови идеи, като задават въпроси. В продължение на един ден се е налагало да бъда актьор, приятел, сестра и лекар, треньор, търсач на изгубени вещи, банкер, шофьор, психолог, заместник родител, продавач, политик и защитник на вярата. Независимо от картите, диаграмите, формулите, глаголите, разказите и книгите, аз наистина нямаше какво да преподавам, защото от това, което трябваше да научат учениците ми, беше да опознаят себе си. А аз знам, че най-трудно е да разбереш кой си. Аз съм най-големият късметлия сред всички, които работят. Аз съм воин. Всеки дневно водя битки срещу надзъртащото насилие, страха, предразсъдъците, невежеството и апатията. Уважаеми гости, учители, родители, скъпи ученици, отново сме на стартовата линия на поредната учебна година. Готови да се включим в едно дълго, продължително и нелеко образователно състезание. Развълнувани сме всички, но мобилизираме сили и мислим за успешния финал. Ще трябва много да поработим, за да постигнем и надминем успехите, които завоювахме през изминалата учебна година. През цялото време, от много краища на страната, дори от Македония, при нас пристигаха грамоти, вимпели и медали, показващи успехите на нашите ученици. Медали от Министерство на образованието и науката, от Националния дворец на децата, Регионален инспекторат Стара Загора, Община Казълнак, Общински детски комплекс, Сливен, Бургас, Старозагорски минерални бани. Това показва, че учителският колектив успешно е изпълнил поставената задача да направи училище Свети Паисий Хилендарски желана територия за учениците, да учим здравословно в една приятна училищна среда. А училищната среда наистина е много приятна, е много обновена през това лято, но ще бъде като изненада за вас, като влезете да видите какво сме направили. Но трябва много да пазим училищната база, да я обогатяваме,
защото всичко е направено от училищния бюджет, не от дарения, не от спонсорство. Но това е така, защото община Казълнак в лицето на кметът госпожа Стоянова изработи най-добрата формула за разпределение на единните разходни стандарти, която помага и на малките училища да постигнат онова, което постигат и по-големите. Но богатството на основно училище Свети Паисий Хилендарски не е в училищния бюджет, не е в приятната и чудесна материална база. Нашето богатство е в сплотеността между учители, ученици и родители. В живия контакт, в това, че ние не позволяваме мишката на компютъра да изеде книжката. Затова, скъпи ученици, черпете с пълни шепи от знанията и мъдростта, които вашите учители ви даряват. И се гордейте, че сте ученици на основно училище Свети Паисий Хилендарски. А вие, първокласници, добре дошли сред нас, смело прекрачете училищния прах и дано след време някой от вас отново се върнат тук, но вече като учители. На всички учители, големи и малки ученици, пожелавам успешна и лека учебна 2013-2014 година. На добър път! Имам удоволствието да представя и нашите гости, сред които кметът на община Казълнак госпожа Галина Стоянова. Госпожа Юлия Младенова, връзки с обществеността при община Казълнак. Госпожа Таня Димитрова, представител на Мебели Арон и на бизнеса в община Казълнак. Госпожа Цветанка Пискова, КТ Подкрепа. Госпожа Цветана Бонева, директор на ОДЗ в село Шейново. Господин Иво Косев, директор на музей Петко Стайнов. Представители на местните медии, учители, ветерани, председателя на училищното настоятелство госпожа Божурка Тодорова. Уважаеми гости, благодаря ви, че сте сред нас и споделите нашето вълнение. А сега давам думата на госпожа Галина Стоянова, кмет на община Казанлък. Уважаема госпожо Симеонова, уважаеми учители, уважаеми родители и гости, скъпи деца, днес всички заедно прекрачихме прага на училище Свети Паисий Хилендарски. Един храм вече на 155 години. От далечната 1858 година, когато тук се е село знанието до днес. Сами можете да си представите колко много години са това. Лета, в които училището и нивото на възпитание и обучение трябва да се поддържа. А днес, за да сме всички тук, вие родителите, учителите и учениците, е показателно, че след толкова много години училище Свети Паисий Хилендарски се развива изключително добре и вие сте направили най-правилния си избор. Лично аз, когато тази сутрин прекрачих прага, тук ме посрещна една усмихната и приветлива дама. Това е директора госпожа Симеонова. Заедно с нея и нейния сплотен екип. Наистина, може да е много дребен детайл усмивката, но тя е изключително важна за един учител. Аз също съм учител, гордея се с това и знам, че както посрещнеш детето, така и то ще те изпрати. А тук всички учители са изключително високо професионално подготвени, но и с много добри сърца. И това им личи по ведрината, с която ни посрещат.
уважаеми родители, наистина в Казанлък има 28 училища, както и в населените места. Значи изборът ви е голям и вие сте можели да предпочетете всяко друго училище, но училище Паисий Хилендарски се различава от всички останали. Както казах, не само с екипа, не само с учителите, с ведрината и желанието им да работят с децата ви, а и с базата, която предлага. Права е госпожа Симеонова. Никой не е помогнал за това тя да изглежда така. Но когато влезете в класните стаи днес, ще видите, че всяка една от тях има своя специфичен вкус и стил. Направен с много голяма любов, с много голям професионализъм. Защото освен на знания, ние учителите трябва да учим вашите деца и на възпитание, но и на стил и на вкус към живота. Това единствено и само може да намерите в това училище и ще го видите още днес, когато влезете в класните стаи. Това е заслуга на учителския екип, на директора, на тяхната сплотеност, на желанието да предлагат база, в която вашите деца да не се изморяват, а да учат с желание. Затова искам да ви благодаря, уважаеми родители, за този избор. Аз съм убедена, че все повече родители ще избират училище Паисий Хилендарски в годините и то ще расте и базата му няма да достига. Затова знам, че освен ангажиментите, които имаме по финансирането, трябва да направим така, че единственото, което е останало към тази база, да го поемем като ангажимент. И то е санирането на училището. Знам, че това е съкровенното желание на госпожа Симеонова, на вас, учителите и на родителите. И в първата възможност, след 2014, когато можем да кандидатстваме отново за европейски фондове, това наистина ще е първото училище, с което ще се представим. А днес пожелавам на вас, ученици, наистина да се чувствате добре и спокойни в ръцете на вашите учители. На първокласниците да влизат с радост и да излизат с радост от класните стаи, защото не само ще учат, но и ще се чувстват спокойни тук. На вас, родители, бъдете уверени, че сте направили най-добрия избор за вашите деца. На всички пожелавам здраве, успешна учебна година и изключително голямо доверие, което да дадем на екипа на училище Свети Паисий Хилендарски. На добър час! Благодаря, госпожо Стоянова, от името на всички за хубавите думи. А сега тържеството продължава. Пристигна поздравително писмо от министъра на образованието и науката, професор доктор Анелия Клисарова. Скъпи ученици, уважаеми преподаватели и родители, първият учебен ден е нова страница в живота на всеки ученик, независимо дали стъпва на училище за първи път или за поредна година, дали е в средното или във висшето образование. Този ден вие поемате по нов път, понякога непознат, но винаги изпълнен с предизвикателства. Това е най-ценният път. Пътят на просвещението, на знанията, на мъдростта, които ще ви дадат сила да преодолявате препятствия и да се справите с трудностите, които ще ви научат да бъдете хора. Успехи! Пожелавам ви ползотворна, безпроблемна и пълноценна учебна година. Честит първи учебен ден! А сега изпълнение на вокална група Камбани.
но кой се бои? Щом си първокласник, значи смел си чист. Мило мое мече, първи клас съм вече. Аз докато пиша, ти не дей въздиша. Тъжен не бъди, ами помогни. Буквите да пиша, чисто и четливо. И пак ще си играем, приятелче сиво. Колко съм щастлива, светло и засмяна. Аз съм ученичка, вече съм голяма. С Богом кукли, с букли, с бебишка премяна. В първи клас отивам, чакаме промяна. Много съм добричка, много грижи имам. Аз съм ученичка, първите уроци. Виждат ме си тежки, о, как да ги науча, без да правя грешки. Четенито лесно, писанито лесно, но от тази задача иде ми да плача. О, кога ще стана толкова голяма, за да зная всичко, както знае мама. Аз пораснах и вече ще мога, на училище сама да вървя. Тежка раничка на гърба си да нося, химикал в ръка да държа. Ще изуча аз всички букви, ще напиша на мама писмо. Ще захвърля детските кукли и ще мога да смятам до 100. Всеки първокласник за това мечтае. Бързичко да пише, много да играе. С букви интересни, четенето лесно. Почна ли да пиша, защо все въздишам? Кой ме плаче с първи клас? Моля, моля, спрете, аз съм мъж и цял юнак. Ето, погледнете, имам чанта, химикалка. Мога и да смятам, на задачите съм цар. Не съм и приятел. Колко много ми се чудят всички близки роднини, как ще стана ученик, аз едва на 6 години. Как букваря ще чете, всички гледат ме тревожно, аз глупото ми дете. Как ли чантата ще носи, цял ден ми задават само своите безброй въпроси. Но защо ли ги е страх от красивото букваче? Сам самичък си избрах да ми бъде то другарче. Ученик ще бъда аз, ученик в първи клас. Ще си имам нова чанта, ще си имам много буквар. И ще събирам 2 плюс 2. Щом умея
станеш птица, навярно в тегата, че ти станеш вяра, колкото искрица, на другия до теб да полети. Милена Николова, Михаела Велчева, Николай Иванов, Николай Мирчев, Огнян Антоний Антонов, Йо Оя Али Усманов, Усман Юсиен, Пламен Нане, Тенчо първокласниците, а другите да останат по места. Останалите ученици ще изпратим знамето.